Здравей, България! С поглед към събитията в Израел, Момчил Минков, нашия международен редактор, вече е в студиото. Здравей отново, Момче! Здравейте отново! Откъде да започнем? Дай да видим, има ли някаква информация за тези отвлечени хора, дето не се знае нито колко са, дали са 100, дали са десетки, дали са 100, дали са стотици, 750, да, пишат медии. Официалната информация, последната, която аз чух, е за 100, но практически е сигурно, че са повече. И това си говорихме и преди да влезем в студиото, че сигурно самите палестинци не знаят точно колко са те. Логичното е да са разпръснати из Ивицата Газа. Някаква информация за тях няма? Някой да е поискал не, вече преговори? Не, никой все още нищо не е поискал. Естественото нещо е да се опитат да ги разменят за хилядите затворници, които техни съратници, които стоят в израелските затвори, но няма да е само това. В смисъл, те са много по-ценни от това. Ако си спомнете какъв конфликт предизвика задържането на един единствен войник преди 15-ти на години и години наред го връщаха и беше такава епопея. Представете си за един отвлечен. За един отвлечен. Един, да, представете си за 100 или повече. Плюс това те не са, дори не е сигурно, че са само евреи. Много от тях са чужденци. Обществото в Израел, натиска обществения към властите, според теб, припомняйки този случай с един отвлечен, ще бъде ли в посока на всяка цена да се опази и запази всеки един живот? Или е възможно бройката да не се съобщи, да се отпишат и неглижират част от тези хора, само и само да има ответен удар и той да не бъде спиран с аргумента жив щит има там, живи хора от Израел. Тече ли въобще такава дискусия или е рано? Много е рано според мен да тече такава дискусия по простата причина, че те още не са, израелците още не са направили дори най-елементарното да върнат тези терористи в границите на Газа и да запушат дупките в оградата. Тоест, те още са на съвсем начален етап от реакцията и изобщо не е стигнало до връщането или до някакви преговори, но те практически ще се окажат в невъзможна ситуация израелските власти, защото от една страна живота на тези хора ще трябва да бъде запазен на всяка цена, от друга страна обществото ще иска разплата за това, което гледахме тук през уикенда. И все пак, няма какво, как и двете да станат. Да. Да, за какво всъщност се подготвя Израел? Видяхме Съединените щати, че казват, ние приближаваме към Израел наши самолетоносачи. Очаква се и друг вид помощ от Съединените щати. Разбирам, че имат някакво споразумение. Съединените щати подкрепят Израел през цялото време. Те практически са основния фактор, за да може Израел да е такава доминираща военна сила, но те не биха могли много да им помогнат, защото израелците танкове, самолети, войници, оръдия си имат и без американците. Специално пък в тази ситуация с заложниците, какво биха могли да направят повече американците, от което биха могли да направят израелците. Сега вече, ако сред заложниците има американци, това не знам дали... Не знам дали Хамас го искат, честно казано, защото ако трябва, освен срещу израелските и срещу американските войници или специални служби най-малкото да се отбраняват, би било доста амбициозно. Иран? Споменавам Иран, защото Израел директно посочва към Иран без абсолютно никакво колебание. То няма колебание. Те приветстваха атаките, казаха, че станалото е победа за палестинците, резултат от действието на израелците и т.н. Но в ООН техния представител каза, че директно не са замесени, естествено. Нали? Чак до там няма да стигна, защото могат да получат и те от част от отговора, ако кажат, че директно са участвали. А има ли обяснение, момче, сега страната е в шок, но със сигурност ще започне тази дискусия. Как най-мощната уж разузнавателна общност в света с една могъща армия буквално е проспала сигналите за това, което се подготвя? Това е един от основните въпроси, които дори в този напечен момент, който още не се успокоило напрежението, много хора си задават. Защото това, което представлява Ивицата Газа, поне ни казваха, че представлява, нали, изцяло оградена растителността е изчистена около оградите, сензори за движение, камери, всичко, да. Военни патрули, камери, наблюдение от въздуха и т.н. и т.н. Такова нещо не би трябвало изобщо да е възможно. Така че или са ни лъгали за всичко това, или то е вярно, но по някаква мистериозна причина това нещо е позволено да се случи. Така че и двата варианта не са особено така лицеприятни за израелците. Да.
Момчил Минков, международният редактор, продължава да следи ситуацията.